Здравейте! Днес ще ви покажа защо бутилките с спортен накрайник или с къса и дебела сламка като тази не са добри за детските зъби. Вие имате ли такава бутилка? Пили ли сте някога от подобна? Ако имате сега при вас, вземете и отпийте, но този път наблюдавайте внимателно какво се случва в устата ви и осъзнайте движенията на мускулите на езика, на бузите и на устните. Всъщност, когато пием от такава бутилка, устните и бузите извършват много големи усилия, за да извлекат течността, в същото време с еднаква сила, но в противоположна посока, отвътре навън, бута езика. Цялото това действие много прилича на сученето при бебетата. Само че, ако то продължава да се случва по този начин след 12-18 месец, това започва да се оформя в един вреден навик, който се нарича инфантилно преглъщане. Както всички други орални вредни навици, като смученето на биберон, смучене на пръст, всъщност може да доведе до неоптимално развитие на растежа и растеж на челюстите и на захапката, съответно всъщност правилният начин, по който би трябвало да преглъщаме е, след като сдъвчем храната или отпием водата, глътката и хапката трябва да се съберат в малка лъжичка, която се оформя от мускулите на езика и да се притисне към непцето. Когато езика е притиснат към непцето, само с движението на подезичната кост, която се намира тук на границата между главата и врата, всъщност преглъщаме всички други движения, които са от устните или от бузите, и понякога може да се наблюдава цялото тяло да се ангажира, раменете, врата, всъщност са компенсаторни и помагат на езика да преглътне, защото той не може да свърши работата си сам. Така че тези бутилки насърчават формирането на този навик и аз лично съветвам да смените бутилките или пък да научите децата си да отвинтват цялата капачка и да пият от нея, само от шишето. Това, което е подходящо за прием на течности, са отворената чаша, бутилка с широко гърло и мека и тънка сламка. Надявам се да ви беше полезно.